имаш шанси за нещо повече. Има смяна в отбора на Португалия на почивката. Терен е напуснал номер 11. Това сбърка. Просто не успя да си поведе добре топката. Леао Рафаел продължава да задържа. Ниско центриране. Право. Пя. Центриране. Удар с глава, но не точно изпълнен паш. Вдясно където е Леао Рафаел. Продължава резервата да задържа. Топката за Ласков. Йорданов е в средата, но няма кой знае каква подкрепа Ласков и загуби. Леао. Много добра работа на Ласков. Много добри положения изравнява на резултата. Гол все още няма. Само че бабуна на терена му попречи да направи нещо добро с нея, но и той трябваше да бъде по-рано. Това не подлежи на съмнение. Дело. Леао Рафаел. Но все още нашата игра твърде е прибрани назад. Нарушение е извършено от ляво. Дело. Леао Рафаел фаулиран. Просто стигне по-бързо до топката. Сега пък ще има жълт картон. Великолепна възможност. Изпусната от нашия национален отбор да сложи, да вкара втори гол и общо взето да сложи точка на 3 минути и успя да пресече подавания. Ласков сега трябва да се намесва, но Леао Рафаел е по-бърз от него. Там отиде Христов. Центриране. Топката стига до Леао Рафаел. Той пробва удар. Претенции за игра с ръка. Леао Рафаел иска топ подаване. Получава го. Добре се измъкна. Грешка на Ласков. Леао Рафаел на граница на наказателното поле. Подава за свой съотборник. Леао Рафаел не успя да центрира. И това е всичко в двубоя. Две за България срещу Португалия.